хора, днес съм решил да ви покажа как си направите портал към Ада. Този урок е за начинаещи. Слагате обсидиан, ще ви трябва на survival косте, ще ви трябва доста обсидиан. 14 мисля, че е. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 14 обсидиан. Запалка, която предполагам, че знаете как се прави. С айрон и с флинт. И палвате го и става портал. Отзад, ако искате да не излизате от портала, в смисъл такъв да не ви се, да не отидете от другата страна на портала, правите се така с някакъв рандом блок и влизате. И къде ни спална? Охо! В някаква пещера в Ада, с много огън. И така, хора, ето, ако искате, и от тук може да го направите. От това, цък, цък, цък. И си влизате. Пишете коментари, кой да е следващият урок, какво искате да направя. И това беше от мен. До видене.